Искам да я хвана. Фания ли? От другата страна. Долу под пейката отиде. Тук на дървото се качи. Дълги гащи с чорапи и обувки и сутринта са бушали много каплешно кръто. Добре, да ще го щупим после. Обикаля и катеричката и тя си играе, тръгна да си играе с него. Опа, кажи